Привет на всички, които гледат това видео. Сега ще си поговорим за значението на Плутон в трети дом. Бързичко проверете наталната си карта. Ако имате Плутон в трети дом, значи това видео е за вас. Плутон е бавно движеща се колективна планета и управлява цели поколения. Затова тя не определя нашия характер, а сферата, в която човек ще претърпи най-големи трансформации през живота си. Плутон, намирайки се в трети дом, ви дарява с едно дълбоко, проникващо мислене и способност да виждате скритата истина зад думите, които чувате. Често Плутон може да ви е поставил в среда, в която думите са имали тежест, чрез тайни, манипулация, мълчание или контрол чрез информация. Как може да се прояви това? Например, възможно е да сте израснали в семейство, в което не всичко се е казвало открито. Или пък често ви се е случвало да попадате в среда, в която е трябвало много внимателно да подбирате какво и как казвате, за да не бъдете погрешно разбрани, да не обидите случайно някого или пък да не кажете повече, отколкото се налага. Плутон в трети дом често създава страх от изразяване или пък обратното, нужда да контролирате разговора и информацията. Колективната тема тук е властта чрез думите, а вие я преживявате чрез мисленето, речта и начина, по който общувате. Друг типичен сценарий е често да се появяват напрегнати ситуации и словесни конфликти с ваши съседи, роднини или братя и сестри. Плутон иска власт и контрол, а намирайки се в домът, свързан с братята и сестрите, това може да се прояви като борба за надмощие още от ранна детска възраст. С времето, владяната енергия на Плутон ще ви дава способност да използвате думите като инструмент за трансформация. Но когато силата му не бъде овладяна, той постоянно ще ви провокира към конфликти с околната ви среда. Плутон в третия дом има потенциал да ви превърне в човек, чийто глас може да разрушава и да лекува едновременно. Но за да ви дари с тази сила, трябва да не се страхувате да изкажете собствената си истина и да започнете да я изразявате ясно и осъзнато. Благодарим ви много за гледането на видеото и ви пожелаваме приятна и успешна седмица!